Откривам съвместно заседание на Комисията по законност и Комисията по финанси. Първо предлагам господин Миронов да докладва точките, които касаят Комисията по бюджет и финанси. Първото предложение под номер 8 в дневния ред е до финансирането на обществения транспорт. Господин Михайлов, вие вземете думата, може би. Предложението. Да, веднага. Докладваме веднага. Няколко пъти ви споменавах, че е твърде вероятно основният превозвач да се откаже. Той подаде молба лятото да се откаже от 13 септември. Така че се наложи спешно да преговаряме с него и да дофинансираме този превоз, особено по селата, които са високи в района на Ябланица, Огоя, Заселе, Виневица и така нататък, защото имаше голяма опасност на 15 септември да не може да извозим учениците. Сега ние миналата година не сме дофинансирали. Направихме един опит предишната година с 9 стотинки, мисля, че дофинансирахме превоза, обществения превоз. Сега отиваме на 39 стотинки, мисля, че. Сега тук е важно да се каже, че става въпрос и за двамата превозвачи. Ние имаме един по-малък превозвач в района на Реброво, Огоя, Батурия, Ябланица, Бисера Балатичко, както и Майо 9-5. Надявам се в годините да се вземат и други мерки, за да се спаси обществения транспорт. Не наясно сте всички, ние идва и много информация, че почти в цялата страна много от превозачите се отказват или тази дейност става общинска. Аз имам опита, защото съм говорил с колегите от Костинброд, разходите стават двойни и тройни за общините. Може ли да те прекъсна само и да кажа, че след като те подадоха предизвестие за прекратяване на договора, господин Богданов се срещна с 3 или 4 фирми, които си направиха проучванията, идваха, караха след автомобилите и така нататък и никой не желая да ни вземе, защото сме трудна като територия община с слабо населени места, отдалечени. Това е едното, че не е рентабилно, и второ, че от тази година вече влезе изискването за екологично чисти автобуси. Трябва да бъдат или хибридни, или електрически. Вече това е по ЗОП. Ако сега обявим обществена поръчка, така че един Мираж, някой да дойде с едни хибридни автобуси. Те си имат договор по ЗОП, който е повече години. Като им Защото и те тогава ще ги чакат с тия тартайки. Ама те возят две баби, примерно, до някое село. Шофьора, като откраднал парите за единия билет, и той получава за другия. Аз си казвам, че общественият транспорт е доста труден. Ние извозваме ученици в различни посоки. Само да ви кажа, че тук Владо Тричков, Реброво, Томсън, Слуге возим и в едната посока, и в другата, и в третата. Имаме един ученик от Дружево, 6 ученика от Габровници и така нататък. Ситуацията е доста тежка. За мен общественият транспорт е много, много важно нещо. Ако той така няма възможност, аз не виждам така светлина в тунела, ще остане без обществен превоз и без ученически превоз, което е по-лошо, и ще се наложи да купувам автобуси и общината да поеме тази дейност. Говоря за ученическия превоз. Аз на много срещи съм обяснявал, че трябва да имаме друго поведение, за да може да запазим този превозвач. Но в крайна сметка това за сега постигнахме. Мисля, че ще имаме още проблеми, когато му дойде време. Но сега нали финансираме и 25-та, така че да се надяваме, че... Сега ние, видите преди, че държавата, както винаги, нали, изчезна от полето, когато става въпрос за то финансиране на транспорта. Винаги е по-късно, винаги е след някакви справки, винаги не знаем какво ще платят и така. Този процес не е регулиран. Ветераните от войната вече са изключително малко хората. Говорим за субсидии и компенсации в най-различни посоки. Не е толкова просто
да возиш. Тия курсове до София също нямат този интерес, както имаше преди. Но, ако спреш даден автобус, веднага идват 20-30 човека и казват, ние пътуваме с него. Особено сутрин и вечер, това са работнически автобуси посока София, които са задължителни. Така че се надявам и е хубаво, че ще успеем да задържим така. Но явно тази услуга трябва да я дофинансираме, както много други неща. Тоест, не знаете как е сега, не го казвам защото сме в изборна ситуация, но ако нещо не е хубаво, то се фърля на общините. Точка. Колега, нещо Това няма какво да го коментираме. Това ще спрем, особено ученически. Сега това бяха дълги преговори, нали, и така нататък, търсеха се възможности. Искам само нещо. Имате предвид, че става просто за сутрин и вечер по един автобус. Изключително скъпо е ученическия превоз. Част от ученическия превоз е включен към обществения транспорт. С други думи, ако една баба и един ученик се качат от Ябланица до Реброво, нали, ще ги возиме с един автобус, няма да ги возиме с два отделни. Така че това е положението, но се надявам, примерно, във времето малко да се разръководя. Окей, добре. Следващото предложение под номер 9 в дневния ред, промяна в общия размер на бюджета от преизпълнение, собствени приходи и разместване на бюджетни кредити по параграфи, дейности и функции към 30 септември тази година. Кой ще вземе отношение, господин Михайлов? Показано е, увеличава средствата по приходната част 479 466 лева. От тях намалява средствата по приходната част параграфи за продажба на дървесина 100 000 лева, т.е. 379 466 000 лева увеличава бюджета. Обикновено дейностите, в които насочваме, това са текущи ремонти, поддръжка и ремонт на пътища, бетони, машиносмени и така нататък. Неща, които ги вършим ежедневно. Нещо колегите. Аз само един въпрос по постъплението от продажба на земя в размер на 310 000 лева увеличение. Това е продажбата на такава земя, която е с учредено право на строеж или някакви други? Или земеделски, така ли? Не земеделски. Тега си купуват. Да, си за 300 000. Отстъпеното право на строеж. Ние продаваме само два вида. Отстъпено право на строеж и придаване. И най-много веднъж годината да имаме чиста сделка. Аз питам дали за горите, нещо какво да е купил горите. Не. Какво? Щяхте да го гласуват? Не, ясно, аз просто питам, че... Да, щяхте да го гледате и да го... Но това са неща, които ежедневно се увеличи се този. Всеки иска да си оправи имот. Аз в тази връзка предишната сесия, преди това говорихме, че трябва да стимулираме по някакъв начин продажбата на земята, която е с отстъпено право на строеж. Говорих с общинска собственост, но те казват, че се нуждаят от още. Трудно, да. Това са две момичета само. Трябват още, но мисля, че е оправдано за общината. А и първо ние не можем да накараме хората. Ние сме длъжни да подготвим документите и да ги поканим. И да ги наканим. Те знаят. Не всички знаят. Не всички знаят. Да, Те си считат, че щом си построили къща и земята е тяхна. Мисля, че това е оправдан разход, ако увеличим щата там в общинска собственост. Ако увеличим щата, то проблема е, че никой не иска да дойде да работи при нас. Щатната бройка ще отиде. Не, вижте, това е. Аз тук ще кажа нещо важно. Това е един двустранен процес, който ще стане. Аз разбирам, Веско иска да направим една база данни с отстъпено право на строеж и да знаем на какво може да разчитаме през годините. От другата страна пък този процес при хората е по-бавен. Може би за града е по-лесно да го направим. Имаме места, където изобщо връзката между земеделска земя, регулация земя и друга държавна земя е много сложна. Ще продължаваме да го работим, но това е един резерв. Следващото предложение е свързано с това 50 000 лева за футболния клуб.
Имате ли колеги коментари? Ще стигнат ли тия пари после? За около Допълнително. 28 дни. За това питам, че дали са... Само изречение ще кажа, аз агония да продължава, нищо повече няма да кажа. Поне отбора ви е цветен. Камерата ще да каже. Жана черният цвят, нали? Даже къде изглежда екзотично. Въпросът е, че тази като договорки с другите хора, които са фамосните, и те ще го искат. Допълнително пъти по-малко ще, но ще видите, че ще ги има. Тук може би за до година, като правим бюджета, трябва да се замислим за това нещо, защото в един момент много натежава на бюджета, според мен. Трябва да знаем доколко са ние силите и възможности като община да подпомагаме бързо участие в Д-група. Иначе, сега така или иначе сме изправени пред заварено Ще положение. се опитаме да Ще се стабилизираме отбора. Това е... Да. И точка Това е 12. сериозно спонсори. Да. Последното предложение, точка 12, еднократната помощ. Имате някакви коментари, видяхте 19 лица за малко по-цели от този месец. Има протокол, има решение, така че приемаме предложението и с това се изчерпват нашите предложения. Господин Запрянов, вие сте по... Правната комисия има постъпили 3 допълнителни предложения. Предлагам да влязат като последни в дневния ред по реда на постъпване. Иначе всички други предложения считам, че са допустими за разглеждане. Имате ли някакви възражения? Да. С това закривам съвместното заседание на комисията.